Добро утро. В момента е 7:30. Оговорката ни е за 9:50. Сега ставам напълно... Ами аз съм готов. А реално има има час и половина до оговорената среща. Сега ставам. Отиваме да вземем с Антон колата и отиваме да се видим с другите. Айде! Добре, събрахме се. Ой, той идеалната зали човек. От нощна смяна. Човека не е спал. Как да спах час половина? Не е спал. Много съм гладен, брат. Ако това видео събере 1000 гледания, ще черпя някой тези бургер. Ще му купя всичко от менюто. Утром клепать нос, я украду у тебя будто Азор Рос. В тишине и скажу просто. Ренессанс, расцветай кос. Расцветай кос. Пристигнахме в Харманли. Ето там е спортния комплекс, ще има блъсне патрулка. Намери си 10 И Дорис намери 10 стотинки. Чакаме Петю и Антон да си вземат нещата от колата. И в 2 часа играем, в момента е 12. Кажи го един. Вече сме с екипите. Част от нас, И отиваме тренера да ни каже какво да правим, защото малко пак сме неподготвени, но няма значение. Важно е как посрещаме, не как изпращаме. Къде съм? Тука? Да. Аз скачам, обаче няма да мога да мина. Ти. Браво. Ей! Дигни му. Браво е! Не! Браво е! Наша, наша! Браво. Не е забавно. Ти! Браво! Аз не очаквах. Не очаквах и се стресах да направихте. Браво е! Браво е!
Още два санта. Ако не си беше изрязал нощ, вчера, сега ще Браво. И! Извинявай, моя беше. Супер, супер. Ами, загуба, но поне се разходихме, ще играем. Утре пак. Петима загубили. Всичко, освен живота си. сега ще ги Сега ще ги вземам. Господине, как се чувствате след този разгром? Аз имам микрофон, па ползвам той. Пепи грешката. Брат, супер съм, брат, между другото. Той просто няма думи. Господине, вие как се чувствате? Какво ти кажа, направо съм се спам. Съсипане. Да. Мислим повече, имаме втори матч, се чуем дали въобще се появяваме, толкова много ни е срам. Ай, ти пък ти какво направя? Шегуваме се. Вие какво ще кажете Поставя маяк. за днескашния гейм? Аз тръгвам за Бургас, някой Какво да кажа, брат? Аз им подарих повечето точки и готово. И матч също. Ние обичаме да подаряваме. Вие като треньор на отбора. Аз съм много доволна спрямо предната игра. Се представихме блестящо. Имаме блокове, имаме посрещания. Сервизите ще ги оправим втората игра. Сега ще покажем хотела, в който сме. Не е 5 звезди, но е 4, минус 3. Чувстваме се все едно, след малко бахмайстора ще излезе и ще ни каже: "О, момчета, харесва ли ти 5 звездния хотел?" И аз така си мисля. Вой! Като цяло вашата стая е много по-добре от нашата. Нашата стаечка. Просто не знам. Мале. Тяхната стая е много по-яка, брат. Голяма е и не мириш на цигари. Но пък има изглед към площада. Поне има баня. Който евентуално не може да се отвори. Ето, брат. Не става. Всичко е в сол. Каза, че който успее да го издаде 10 лева. Сипи още, брат. Сипи още. Да, брат. Да, брат. Виж ми какво те чува. Той ще умре, брат. Я ще има. Не, брат. Въй. Аз съм свикнал. То се извънземен братле. Гледай, и гаси спицата. Това е най-солидният, брат. Някой шафър. Що замръзвате, като видите камера? Ей, Дого. Здрасти. Това е. Отиваме след малко към турнира. Реално матчът ни е в 10:30. А сега е 9:25. Не знам дали ще снимам на този матч.
Опитва се да премахне спомените от загубата. Еми, колко игри играхме? Ако е за от 8 гейма имаме Zero спечелени. Но пък задобряхме малко повече по волейбол, така че следващия път. Имаме желание и настроение за още. Да. Това е най-важното.